преди броени дни. Поредния си успех постигна и Александра Жекова. Тя остана втора в бордър кроса на първото състезание за Световната купа по сноуборд в Аржентина. Днес Сани беше така любезна да мине през телевизията и да даде едно интервю на Евгений Никол. Много съм доволна от резултата, който постигнахме. Той беше дълго ожидуван, очакван. Работихме доста сериозно, за да го постигнем. И мисля, че това е едно прекрасно начало на сезона. Разбира се, да бъдеш в топ форма съвсем в началото, когато в България е все още лято, е добро начало. Още на тренировките се личеше, че постига много висока скорост по трасето и се движа практически във всички секции без проблеми и затруднения, и така се виждаше доминация от моя страна. И този опит, който съм натрупала, е все пак сериозен. Истина е, че съм една от най-младите и се боря с ветеранки, които са на тура от Световната купа вече близо 15 години. Те са със сериозен опит, но пък виждат, че аз притежавам други качества, които силно ги застрашават. Какви са качествата, които силно застрашават твоите конкурентки? Ами този хъс за победа вече елиминирах страха от съзнанието си, защото той ми пречеше след тежка контузия, която имах преди 2 години. Елиминирах това и вижда, че в техническо отношение съм много силна. Много, много дълъг сезон предстои. Предстои Олимпиада. Какво си мисли за Ванкувър? Ами с нетърпение чакам игрите. Интересна истината. Често си мисля за това. Мотивирана съм. Опитвам се да работя така наистина високо ниво и да бъда перфектна в всяко едно отношение. Знам, че Олимпийските игри ще бъдат нещо епично като гледка. Те са много несравними и уникални, много красиви и различни като състезание, като послание изобщо към хората и към света. И за мен ще бъде чест да взема участие в тях. Ако успея да карам добре, да бъда достатъчно перфектна, за да спечеля, това ще бъде още по-прекрасно. Наистина не е лесно, просто аз съм насочила цялото си внимание към това да успея да бъда номер едно в света в този спорт, защото много го обичам. Той е голяма част от моя живот и ми е интересно освен това. Просто обичам да се състезавам. Това е едно страхотно предизвикателство. Когато печелиш, това е най-сладкото. Първото интервю с Александра, която за щастие е една от най-вербалните български спортисти и другите ни състезатели могат да взимат пример от нея. Можете да видите следващата неделя в предаването ни Олимпийски хроники.